Здравейте, приятели! Днес съм в новата клиника на Dermark, Dermark Infinity, която се намира на улица Папа Чезва и ще си направя една процедура, от която малко ме е страх, защото за първи път ще правя процедура, която не може да изгуби. Така че сега ще видите какво ще ми правят и как ще изглеждам след това. След това правим една снимка, задължително, before and after. Гледайте нагоре. Съжалявам. Пак гледайте нагоре. Само секунда, да. Съжалявам. Че много да ви отворя очито. Нагоре. Обаче после ще трябва да гледате на тази светлина, нали? Да. Не, нищо. Добре. Така, сега трябва поставянето на бойката, което е под формата на крем, лидокаинов крем, с който ще трябва да преседите около 15 на минутки. Преди да започнем процедурата. Филърът, който ще използваме, е Restylane. Той е филър, който има клинично проучване за употреба в зоната на слъзната падина. Технологията, по която е създаден, е такава, че самата молекула от хиалуронова киселина е свързана помежду си, т.е. натурално кръстосано свързване притежава и има много малко количество синтетични връзки. Точно поради тази причина филърът е изключително подходящ да се постави в околочната зона заради тези малко синтетични връзки, които има, за да е стабилизиран, нали, за да може да седи стабилно в тъканите. И точно поради тази причина не се наблюдават отоци от него, защото той е с натурално кръстосно свързване. Той не привлича вода към себе си, но дава една много добра проекция на тъканите и е единствения филър в световен мащаб, който има доста голямо клинично проучване за третиране на зоната на околочния контур или така наречената слъзна падина, която вие имате. На много голяма група от жени, с почти 100% удовлетвореност от резултата, с много добра ефективност. А кога настъпва резултата? Резултатът настъпва веднага. Тъй като процедурата ще извършим с игла. Риск от посиняване има, но прецизността с инжектиране с игла е много по-голяма, отколкото ако използвам, нали, канюла. Затова техниката, която ще използваме, е с игла. Филърът се поставя с игла, която няма да усетите абсолютно нищо, тъй като вие вече сте обезболена. Тя не е най-тънката игла, но вие няма да усещате абсолютно нищо, въпреки, нали, вашия голям страх да видите. Това, което ще направим, е да попълним тази загуба на обем в слъзната падина, която вие имате. Количеството, което ще използваме, няма да е цялото от този филър, нали? Ще бъде най-много половината. След около 2 седмици ще се видим и ако има нужда, ще поставим останалото количество. Ако няма, ще преценим, ще го използваме в друга зона. Добре. Но на първо посещение не се поставя цялото количество филър в околочния контур, тъй като
той привлича вода, нали, все пак някакво количество привлича вода, хиалуроновата киселина, и леко увеличава обема си. Затова се слага малко количество и след това, ако има нужда, се поставя още. Но никога не трябва в тази зона да се прекалява. Ясно. Добре, сега отваряме филъра. В него има лидокаин. След това ще получите един паспорт с стикер на филъра. Какъв филър точно е поставено във вашето лице. Задължително винаги, когато правите такива процедури, вие трябва да изисквате от лекаря, който ги е направил, да ви дава сертификат, защото трябва да всеки следващ лекар, ако посещавате различен лекар, да знае какво е поставено и къде. Сега светвам маските. Добре. Аз най-вероятно ще съм с затворени очи. Не, процедурата се извършва с отворени. Отворени ли трябва да съм? Да, за съжаление, защото тогава най-добре се вижда, т.е. когато погледнете нагоре, се вижда най-добре деформацията и тогава ще съм най-прецизна. Вече сме направили, нали, снимките before. После ще направим и след процедурата. Искам да сте спокойна и да гледате нагоре. С погледа. Погледа трябва да гледа нагоре. Точно така. Иглата ми стига до коста. Абсолютно нищо не се усеща. Много. Не може нищо да не се усеща, но все пак няма болезненост, нали? Вие кажете, имате ли болезненост? Не. Добре, изваждам иглата. Добре ли сте? Да. Съжалявам за сълзите. Това е от осветлението. Да, това е от осветлението. Държа да отбележа, че не е от болка. Не е от болка. Няма как да е от болка. Наистина не усещам болка. А мен много ме страх от игли и мислех, че ще е доста така доста фрапиращо за мен. Сълзите са ми от светлината. Тя наистина е много силна. Много е силна, да. Добре, сега правим и страничната част. Тук няма нужда да гледате нагоре. Я пак погледнете нагоре, съжалявам. Още едно обощане. Добре. Имахме точно 3 обождания и вече сме коригирали не на 100% слъзната падина, но както казах, това ще го извършим като преминат 2 седмици. Но вече има съществена разлика. А сега ще ви изтрия другото око, да, за да се погледнете каква е разликата. Нямам търпение да се видя. Аз дори не виждам къде съм обождана. Супер. Не знам, адски много ме страх от тебя. Аз направо не мога да повярвам, въобще нищо не усещам. Супер е. Идеално. Добре. Сега вече като знам, че това хора ме боли, ми е перфектно. Или може би кремчето е по-силно, нямам представа. Много е силен крема, да. Нищо не усещам. Дори и това, дето казвате, че трябва да усещам, че стигате до коста, не се усеща. Поне аз не усещам нищо. Болка? Не. Наистина вашата слъзна падина е много изразена, така че в следващата процедура ще направим.
Болка има ли? Не, абсолютно никаква. Добре. Нали видяхте и разликата? Да. Вече сте готова. И количеството, което остана, е 0,3 мл, които ще ги използваме на следващото поставяне. Вероятно ще има нужда от... Защото вам се е така доста... Защото имате доста изразено. Да. Има ли някакви инструкции, които трябва да спазвам? Това, което трябва да правите, да пиете повече вода, да не ходите на сауни, парни бани, козметични почиствания, процедури, масажи. Не трябва да правите в рамките на 2 седмици, когато ще дойдете да видим какъв е резултата и дали има нужда да поставим още малко. Аз мисля, че нямате посинявания, имате само по 3 точици от обожданията ми. Три червени точици.